Скъпи приятели, на 83-я влог, как ще има плюшеното животно? Здравейте! Просто и опитайте. Здравейте, казвам се плюшеното животно. Как ще има тук съм нещо? Плюшеното животно, без имаше нещо повече, ще има тук. Плюшеното животно, както винаги, всъщност просто и опитайте. Играчките на плюшеното животно, всъщност където винаги как има плюшеното животно. Плюшеното животно, както има по-добър. Всъщност, плюшеното животно на 83-я влог, както винаги те имат тук, вече ще имат тук, а този имаше, просто мога да напитайте. Я кажете на плюшеното животно. Казвам се, просто я опитайте, където просто повече, ако просто я гледай. Плюшеното животно повече ще има тук. Само просто е плюшеното животно, просто иначе ще има тук. Сега на 84-я влог и ще ви очакваме ви. Чао, плюшено животче, и не забравяйте да се абонирате.